Жена, която е концентрирана върху своето бъдеще, е невъзможна за манипулиране. От жена на жена ще ти кажа нещо, от което някой от вас ще намръщят носле. Денят, в който спрях да се питам, защо той още не ми е отговорил, а започнах да се питам какво да направя, за да изкарвам повече пари. Животът ми се промени за секунди, защото качеството на живота ти зависи от качеството на въпросите, които си задаваш. Повечето жени прекарват часове в грешните въпроси. Защо не ми писа? Кой му изгледа сторито? Какво искаше да каже с това съобщение? Нито един от тях не подобрява живота ти. Нито един. Много по-лесно е да анализираш някой мъж 3 часа, отколкото да се изправиш пред неудобен въпрос за себе си. Въпросите, които променят играта, са как да увелича доходите си, как да стана по-дисциплинирана, как да изградя живот, с който да се гордея. Тези въпроси плашат, защото изискват отговорност. Но когато спреш да разпиляваш вниманието си, се случва магия. Колкото повече работех върху себе си, толкова по-малко ме интересуваше кой ме игнорира. И колкото повече растяха парите ми, толкова по-малко ме интересуваше кой ме е изоставил. Най-ценният ти ресурс не са парите, това е твоето внимание. Спри да го подаряваш на хора, които дори не мислят за теб, и го инвестирай в себе си. Методът Аура.